Здравейте, приятели! Добре дошли в моя канал. Аз съм Вероника и ви приветствам най-сърдечно тук. Днешния влог нямам представа какъв ще е, като за начало започваме с това, че съм седнала тук и ще се гримирам, за да мога да снимам друго видео. И през това време искам малко да ви въведа в това какво се случва в моя живот. Между другото, аз живея в Германия, сега съм бременна в почти седмия месец, другата седмица влизам в седмия месец и аз съм щастливо омъжена. Ето вижте. Оф! Много дълго. Вече не си нося халката, защото пръстите си ми станали много дебели, но очаквай да е тук, съжалявам. Тета, продължаваме нататък, но преди да продължим, ще ви помоля да се абонирате за канала ми, да цъкнете камбанката, за да получавате известия, когато кача ново видео, което сега ще се случва доста по-често. Знам, че ви не как казвам, извинявам се много, но до сега все пак работих на две места и нямаше как да стане. Приключвам с интрото и да продължаваме. Като въведение какво се случва с лицето ми, искам да ви кажа, че съм си сложила вече базата, а именно фондютена и коректора, защото иначе приличам на много болна. Нямам представа защо, може би е заради сивото време, може би е защото се разболявам, не съм сигурна какво се случва, но носа ми е запушен вече втори ден. И се надявам това да не е този симптом на бременните жени, когато им се запушват носовете, защото тук се отдебелявам и подува се лигавицата в носа и така си остават с запушен нос 3 месеца или не знам там колко време, при всяка е различно. Надявам се просто да им мине възможно най-скоро и да пропусна тази стъпка и този симптом. За основа ползвах фондютена ми на Estée Lauder, който ползвам от много време вече. Може би ми запуша порите, не знам. Аз съм с акнеична кожа, акнетична преди казвах. Чакайте, обърках си сега кое е правилното, но схващате, да, излизат ми доста често пъпки и страдам с проблемна кожа от много-много години, още от пубертета. И си я само унищожавам сама, като си я чопля. Чуп-чуп-чуп-чуп и така правя с двете пръщите. Да ви кажа, че качих сторите в Instagram, че даже след това го направих това цялото нещо като TikTok, за да кажа какви нови неща съм си купила от DM. А именно първото е ето този коректор на Maybelline Fit Me. Като аз имам един такъв в цвят 20, беше ми перфектен наистина цвета, но с времето ми стана доста тъмен за зимната кожа, която е доста светла. И затова реших да си взема по-светъл, този 15-ти. Като в магазина ми се видя, че розовей някак си, има някакъв по-студен по-тон. Но викам, айде ще го пробвам, аз там го слочнах и видях, че горе-долу ми пасва. Вечерта даже го пробвах, но на такава изкуствена светлина. И си помислих, че ми е супер и много се зарадвах. Но на следващия ден, като се гримирах, на дневна светлина забелязах колко ми е розов всъщност. Аз съм с неутрален по-тон на кожата и този, за съжаление, не ми пасва и сега ги смесвам двата цвята малко, за да променим тук подтона на този светлия. И ще го ползвам сега, какво да правя? Дала съм пари, няма да го фърля. Сега, за да не съм толкова светла, продължавам с контурирането на лицето и да ви разказвам какво се случва покрай мен последно време. Както вече споменах, може би някои от вас знаят, които гледат видеята ми. Между другото, благодаря на всеки, който се е абонирал до момента. От все сърце и още веднъж се извинявам, че не качвам толкова често. Както казах, работех на две места до сега. Едното ми беше такова фолсайт работа, която от понеделник до петък, от 8 до 4. Съвсем нормална административна работа в един хостел бях. А пък другата ми работа беше всяка неделя по 8 часа и половина да правя quality control в един 4-звезден хотел. И така, поработвах си. Смея да кажа, че съм работила много, защото аз зимата си взех отпуска 3 седмици някъде, като си бяхме в България. След това бях болна 2 седмици. Та общо взето, може да сметнете колко време ми се насъбира до тук за тази година работа. Е пак месец и половина, нещо от сорта, съм работила така постоянно, може да го кажем, и явно не ми се отрази много-много добре, защото почнах да се чувствам много изморена,
имах и все още имам липса на някои витамини, което е съвсем нормално по време на бременност. Все пак това детенце ти изпива всичко в организма. И на последния ми преглед при гинеколога му казах, че се чувствам изморени. Той каза, защо? Работиш ли? И аз казах, да, две работи. И той, как така е? И мини-джоб имаш, защо? И аз му обясних, че просто защото аз опитах да напусна мини-джоба, тази малката работа, която е буквално веднъж в седмицата по 8 часа и половина за 450 евро. Се опитах да напусна още декември месец, за да може, нали, да не се пренатоварваме така нататък. Но шефката тогава ми каза, аз на твое място бих останала да работя, защото тези пари от мини-джоба се начисляват след това към майчинството, което ще взимаш. И аз викам, добре, айде, нали, ще стискам малко зъби, толкова сега веднъж в седмицата да ходя там, не кой знае колко. Но моя лекар като го чу това нещо и каза, о, директно ти давам забрана за работа. И така получих забрана да работя и на двете места. И сега трябва да седя вкъщи и да си почивам и да правя каквото си искам. Страхотно, нали? Много ми е интересно реално в края на месеца дали ще получа някакви пари. Принципно прочетах в интернет, че имам право да си получавам пълната заплата, докато имам такъв бешефтиен свербот. Въпреки това ми се струва малко... Как да ви кажа сега? Да си седя два месеца вкъщи преди почването на майчеството ми и да получавам същите пари, които съм получавала до момента, малко сюрреалистично ми се вижда. Но ще видим, ще ви държа апдейтнати. Аз между другото преди време, кога горе-долу, февруари месец, по някоето време се скарах с моята шефка малко на тази пълното ми работно време работата, която е. Според мен тя не може да управлява екип, така да го кажем. И малко се сдърпахме, но нищо кой знае какво не е станало. Прекратиха така нещата, тя още ми искаше да говори нещо лично с мен, но няколко пъти просто отложи срещата и така и не се видяхме да говорим и да обсъдим какви са проблемите и така нататък. Тя мисля, че се зарадва, като си тръгвах или беше сетая, защото доста така настоятелно почна да ме игнорира. Ама какво да направя? Кажете ми, какво мога да направя? Вчера ходих до офиса, за да се сбогувам с колегите и с шефовете и им закарах два сладкиша. Единият е бананов хляб, за който имам рецепта в канала ми. Ще оставя линк и в описанието, ако искате да гледате това видео. А другото беше кекс, много вкусен кекс, който е по рецепта на моята свекърва Севдето. И винаги става и е много вкусен, мога да ви го кажа в някой влог. Сега ще снимам едно видео, което е за ревю на моя телефон, който ползвам вече от половин година. iPhone 15 Pro. Да, общо взето това може да... То всъщност вече сигурно ще е качено в канала ми, докато излезне този влог, защото нямам представа колко време ще го снимам този влог, какво точно ще ви покажа. Искам и се сега, аз съм си вече вкъщи от 10 дни активно и не мога да си изградя никаква рутина все още. Искам да си направя някаква рутина, да знам какво имам завършене всеки ден, да съм по-продуктивна, защото не може само с спане. Разбирам, че организъм ми има нужда от сън и нали се възползвам от това, че мога да си почина в момента, като си поспивам малко повече, но усещам, че това, нали така, си губя времето малко или много. Искам да намеря мотивация за разни неща, като например това да снимам повече видеа. Искам да направя основно разчистване във всяка една стая, всяко едно чекмедже, всеки един шкаф да го разчистя. Да съм тотално безкомпромисна към това, което изхвърлям и вещите, с които се разделям, защото ние живеем на 55 квадрата. Имаме само тази спалня и хол с кухня такова и трапезария на едно. И трябва просто да освободим място за бебчето и нещата, които те първа предстои да купим за него. Между другото, все още не сме започнали да купуваме абсолютно нищо. Имам някакъв примерен списък с най-важните неща, които ще са ни нужни, но трябва активно да почна да се информирам за това какво точно ще ни трябва, какво няма да ни трябва и да събирам мнения. Като цяло, за целия период от бременността до момента, аз гледам да не чета информация в интернет, защото има толкова много и различни източници и хора на различни мнения, че някак си искам да си спестя това чувство на прегряване, което бих изпитала, ако почна да чета и да се информирам. Може би ще си избера там... Какво значи ще си избера 2-3 приятелки? Аз имам предимно познати, които са раждали наскоро. Моите дружки, най-близките ми, така, аз ще съм първата от тях, които
която ще ражда. Най-вероятно ще взимам само мнение и препоръки от тях, защото наистина не мога да си го причина това цялото лутане, кое е вярно, кое не е вярно и да се чувствам възможно най-объркана, колкото може скалата за объркваност. Объркванометъра. На първо време мисля, че ни трябва кошара и още един ето такъв скрин, защото тук са нашите неща на мен и на Сашо. И ни трябва още един скрин задължително за нещата за бебчето. Така че най-вероятно ще започнем от там. А, и количка. Макар че сега имаме един вариант за количка от моите свекъри. Малко ще прескоча в друга тема. Друго нещо, което си купих от DM е тази спирала Sky High, така популярната. Не знам, чувство, че всеки втория ползва, ако не всеки първи и половина. И аз реших да й дам шанс, макар че съм я пробвала веднъж от женито, моята БФФ и кома. И не ми хареса тогава, защото е прекалено водниста и течна някакси. Но викам, хайде ще си я взема. Тя е Александринка, другата ми приятелка, беше с мен в ДМ тогава и тя ме инфлуенсна малко. Каза, че е същата спирала. Нейните мигли изглеждат винаги много-много хубави. Так добре, ще й дам шанс да видим какво ще се случи. И наистина е много водниста. Но може би ако поисъхни малко в самата бутилка, ще ми хареса. Това е преди и след, може видите, като моите мигли по принцип са напред, супер къси, тънки, не знам, нямам хубави мигли като цяло, но за спирала, да кажем, че бива малко или много. Това е положението с спиралата, което успях да постигна. Както ви казах, не може да се очаква нищо, кой знае какво с моите мигли, като уау ефект, от която и да било спирала, но все пак аз не спирам да опитвам. Какво друго мога да ви споделя? Освен, че в момента съм в 26-та гестационна седмица и преди 2 седмици си направих тест за гестационен диабет. Да видим дали имам, дали нямам. Лекарите, да кажем, че останаха почти доволни от моите резултати. Сега ще ви разкажа как се прави теста в Германия. Не знам дали е различен от тези в България, които правят. Но отиваш там в 8 без 15, като от предната вечер не трябва да си ял абсолютно нищо след 22 часа вечерта. Демек трябва да имаш едни 10 часа, в които нищо не си ял. Може само вода да пиеш след 22 часа вечерта. И отиваш и в 8 часа ти взимат първо кръв, за да ти видят стойностите на гладно, какви ще ти излезнат. След това ти дават една голяма водна чаша, разтвор на глюкоза в нея, 82 грама. Беше толкова сладко и гадно. Трябва да го изпиш това нещо в рамките на 5 минути. И седиш така, не трябва да мърташ много-много, не трябва да хапваш абсолютно нищо. И след 1 час, демек в 9 часа, идват отново да ти вземат кръв, за да видят колко ти се е покачила кръвната захар. И след още 1 час, в 10 часа, идват и ти взимат трети път кръв. И така гледат с колко рязко ти спада кръвната захар и как организмът ти се преборва с такова голямо поето количество глюкоза. Двете стойности, тази, която ми взеха кръв в 9 часа и в 10 часа след изпиването на глюкозата, са окей. Okay. Всичко ми е в нормите и казаха, че добре се справя, нали, организъм ми с захарта, но тя ги притесни това, че стойностите ми на гладно, които са, са точно на границата. В смисъл, те трябва да са под 92 единици, а моите са 91 на гладно. И затова може да се каже, че не съм си минала теста, така да го кажем, с отличен. И трябва да си направя още веднъж същия тест в 32-а седмица, но ние, тъй като ще сме си в България, се оговорихме да отида направо в 34-та седмица, когато съм, за да ми го направя този тест. Което много щеше да ми се иска така да се размина с това нещо, но явно няма да мога. Бели кахъри за сега. Аз чувствам добре, с изключение на това, че съм изморена и така нататък. Не знам дали ми личи, сега като съм гримирана, може би не. Друго нещо интересно да споделя, за свързано ли с бременността, е, че имам двойна брадичка вече. Не знам как да се справя с нея. И че съм качила колко килограма до момента? Мисля, че 9. Или нещо от сорта, аз забременях 48, сега не знам колко съм последно, кога се теглих, миналата седмица се теглих последно. 9 кила отгоре, почти 10. Искаше ми се това да за килограмите, които съм качила по време на цялата бременност. На мен ми остават 3 месеца и половина
все пак. И не ми се мисля какво ще става, но след това се замислих и си спомних за това, аз как си бях казала, как може да има жени, които се притесняват за това колко килограми качват. Стигна ли да е в нормите, така да го кажем, и да не застрашава тяхното здраве, здравето на бебето, защо се притесняват? Като, нали, най-важното е ти да се чувстваш добре и бебето да расте здраве, здраво. Какво значение има това колко килограма ще качиш? Но ето, че сега почвам, нали, улавям се, че аз си мисля в тази и се спускам, нали, с тази нагласа. О, много килограми, но не знам си какво. Това са деца, вика, бели кахари на хора, които имат безпроблемна бременност, нали. Моята слава богу е такава. И хем искам да забавя това качване на килограми. Хем знам, че последните 3 месеца се качват най-много. Хем не искам да мисля за това нещо. И не знам просто, ако има жени, които гледат видеята ми са преминали през бременност и така нататък, може да коментирате вие как сте се справили с качването на килограми. И сега, как да кажа, в смисъл, не че искам да почна да свалям, това е абсурдно, пълна глупост, но малко така да забавим темпото, ако става ли? Какъв друг апдейт мога да ви дам покрай мен? Мога да ви споделя, че моя мъж утре има рожден ден. И съм готова с подарка. Даже мога да ви покажа на вас тайно. Е сега. Но сега да се заловяме за работа. Първо ще снимам на бързо видеото, после ще опаковам подаръците. И след това, ако не се стъмни, мога да почна да разтревам в спалнята, защото тук това е бюро. Ако знаете от кога не съм го подреждала, какво има вътре, какво няма. Искам се да направя няколко размествания в него, понеже тук са ми всичките неща за маникюри. Да, наскоро си обнових малко маникюра, наскоро. Миналия ден, не вчера, предния ден. Съвсем леко, защото той си ми беше такъв като цяло маникюра, но беше израснал малко. Първият път, когато си го направих, пак със същата база, абсолютно същия цвят, не ми се занимаваше грам. Беше станал така на бабуни и ако някоя маникюристка ми направи такъв маникюр, какъвто аз си бях направила, директно нищо няма да я платя, защото това е труда все пак, ама няма да съм грам доволна, разбирате ли? И грам не бях доволна от моята работа. И сега вече мога да кажа, че оправих положението. Ето имаме тези хубави апекси така направени. Бива. По-бива. Но хай си я съм говорила. Сега да се забавяме за работа. Снимах си видеото, хапнахме малко с Сашо и след това, разбира се, дремнах и сега ставам с нови сили. Искам да ви покажа какви са му подаръците, но нищо няма да казвам, защото е оттатък да не чуе. Така, опаковано е всичко и е скрито тук, за да не ги пипа още няколко часа. Аз стоям до магазина и сега. Да ви споделя набързо, че страшно много ми се ядат плодове и ям много плодове, ягоди, малини, гроздо, обожавам просто. Също така портокали, киви, абе всякакви плодове. Ананас доста често си взимам и също така тук в тази бутилка, която е 700 мл, си разтварям по 3 капсулки магнези. Си знам, че това ми е дажбата за деня, вода само с магнези, която трябва да изпия. Разделям си пиенето на 3 пъти, за закуска, обяд и вечеря съответно. Друго нещо, което приемам, е желязо, сутрин и вечер по време на хранене. И последното нещо е Femibion 2. Което е пълно с най-различни витамини по време на бременността. Друго нещо, което ми прави впечатление е първите седмици, някъде до 15, 16, 17 седмица, колко бавно ми минаваше времето, а сега тия един блистер е за 2 седмици. Кога го почвам, кога го свършвам, нямам никаква представа. Времето лети толкова бързо и неусетно. И затова гледам да се наслаждавам максимално. Един
апдейт на корема да ви покажа колко е пораснал. Представете ли си? В момента съм с микрофона, защото както ви казвам за стотен път, отивам на магазина и искам да го пробвам навън аудиото как ще е. Малко ме е страх да го носи този телефон без кейс, но микрофон иначе не влиза в самия телефон. Загащих си анцука в чорапите и съм като Аладдин буквално. Не знам дали се вижда. Но иначе ми е много дълъг този сет и ще си го настъпвам и не искам да си го цапам сега. Няма да пазарувам кой знае колко много. Само две млека, два портокалови сока, яйца и нещо, с което утре Сашо да почерпи маги, понеже ще ходим от тях, те двамата ще учат. Аз ако мога да им помогна с някоя математическа задачка, ще е супер. А иначе, те докато учат, аз си обработвам видеото. За самия рожден ден, Сашо по принцип не обича да си го празнува. И аз уважавам това негово решение. Колкото и аз да се вълнувам покрай празници и така нататък, има рожден ден, никога не съм си го пропускала да го празнувам. Това си е неговия ден, той решава как да си го прекара, а той мрази. Не обича изненади, не обича подаръци, защото после се чувствал задължен, моля ти се, да върни подаръка на човека, който му го е подарил. В смисъл не този конкретния, но и той да направи подарък след това. Това с него било напрежение само. Ама той си знае, де. Разбира се, няма как чак до такава степен да се съобразим с него и да не му подарим нищо. Той си узнае това нещо. Просто си вика, да не е много скъпо. Винаги вземам от този портокалов сок, който е без парченца и е прясно и изцеденушким. Вземам и още едно грозде, понеже другото го изядахме току-що. Едни банани също така грабвам. Чери домати. Да видим кои. Окей. Две пресни млека. Едно бил за мен, едно обикновено за Сашо. 10 броя яйца. Едни домати, за да се намират. За всеки случай винаги трябва да има. Тофифи, защото кой не обича тофифи? Ханута. Сашо много ги обича. Забелязах последния път, като ми ги подари на мен. Милка с ягода. Пак за Сашо. Любимо му е да си хапва ягодки и всичко с ягода. Милкшейк с ягода, торта с ягода, всичко с ягода, окей? И ето такава тортичка ще му взема също. Готови сме с пазара. Натоварени. И вървим сега към вкъщи вече. За всичко общо платя и 25 евро. Ако ви е интересно. Снимах абсолютно всичко, дето съм взела. Сега ще намеря една рецепта за приготвяне на пататник в TikTok на тиган. И ми е много интересно дали ще стане, как ще стане. Оф, да, да не тигана ми, как се казваше, тостер. Тостер. Имаме 7 картофа, горе-долу, средно големи, 2 яйца, сол, черен пипер, джоджен и сирен също така трябва да надробим. Ще оставя линк към тиктока на момчето, което го е направил. Той не казва точни пропорции, понеже има готварска книга и иска да си я продаде, разбира се, с точната рецепта. Но това, което виждаме от видеото, е това, което правим. Дано да се получи. Момчето сложи една голяма глава лук, но понеже Сашо има алергия... Ние няма да слагаме лук, ще сложим малко чесън на... Кола! Малко чесън на пара. И също така, ето тази подправка, която е италианска подправка. Просто не знам какво има в нея, но уха е чудесно и за салати, и за насякъде. Много вкусно става с нея. Почвам да слагам. Малко страшно ми се вижда, честно казано. Мързелив пататник. Точно като за мен. Разтече се. От всякъде, не от всякъде, от тук, от тук и отзад, но отзад поне има такова, което да събира. Разделих го на 4 части и изкарах половината от тостера. Тази преместих по средата, понеже отстрани не се пече изобщо. Между другото ми се струва почти готов, дори и тази част, която искам да допека после. Вкусно е доста, не ми хрупат картофите. Това е нещото, което се получи в крайна сметка.
Опитахме пататника, стана много вкусен, наистина. Аз бях малко скептично настроена, но се получи доста добре. Имаме една салата с такива мини снак краставички за снакване, чери домати, червена чушка, сирене и подправки съответно зехтин и малко котич също с тази италянската подправка, която е много вкусна. Вода, витамини съм си приготвила и почваме да вечеряме. Дали ще се оправям за лягане? Аз разбира се няма да лягам, но ще си махна грима, ще си измия зъбите и ще изчакаме да посрещнем рождения ден на Сашо. Той е на работа до 12 часа точно и не смятам да влогам след това. Те си се насвети на момента той и аз заедно така. И ви казвам чао за сега и до утре. Здравейте, приятели! Как сте днес? Ние сме добре, чудесно даже. Закусихме палачинки, както видяхте. И сега сме се запътили към Маги. И подарихме подаръците на Сашо сутринта. Харесаха ли ти? Те ги знаят преди теб какви са. Знаят ли? Да. Знаят, че мисля, че ми харесали. Пристигнахме при Маги и тя каза, че е много яко, че със Сашо имаме еднакви обувки. Тия найкове са ни еднакви и си ги купихме за сватбата, да можем да се преобуем по някоето време. И ушким щехме да ги носим само тогава, да си ги запазим в кути, но си ги носим ежедневно вече. Auf daily basis. Auf. Дойдохме да си вземем едно капучино, понеже Маги се опаковала целия багаж за България, ще го изпраща и се прибира за винаги в България. Аз си взех едно малко капучино, понеже днес пих вече едно, но станах изключително рано, без аларма, без нищо в 7. И сега малко ще се подсиля с още едно кафенце. Ай, приятели, това ще е всичко от мен за този влог. Не съм снимала нищо след това. Ходихме на обяд да си вземем дюнери. Те продължиха да учат съответно целият ден, аз си обработвах видеото и като си тръгвахме, Маги ни подари един шкаф, така с рафчета, защото, както казах, тя се прибира завинаги в България и нямаше какво да го прави, освен да го продаде, но тя е много мила и реши да ни го подари. И сега ще се захвана за работа да подредя килера ни, да го разчистя. Това е много сложна задача, повярвайте ми. Ще ви покажа как изглежда в момента. Ето го шкафа, който взехме от Маги. Тук има 3 рафчета. А това, драги приятели, е състоянието на килера, което е плачевно. Плачевно. Просто това толкова ме напряга в момента да го гледам така. Но абонирайте се и гледайте как ще променим цялото това нещо. И сега ще започна ново видео, а именно как си подреждам килера, как го организирам. Надявам се да ми стигне място на рафчетата. Трябва да изкарам един хладилник от там, но за това в следващото видео ще си говорим повече. Просто не искате да знаете как го донесахме този шкаф. Той е висок 1,80, без да го разглобяме, без нищо в колата. Успяхме да го съберем така. Съответно, аз пътувах под него просто. Той беше така над мен, минаваше в самата кола. И едвам се домъкнахме до вкъщи. Но както и да е, вечерта си изкарахме приятно с Сашо, спокойно. Той беше много изморен от
цялото учене и така мисловната дейност, която трябваше да минава през целия ден през главата му. Това общо взето, надявам се видеото да ви е било интересно, да сте разпуснали с мен. Аз съм говорила толкова много време, така че тоя влог е предимно говорене. Сега поне сте наясно в какво положение заварвате живота ми от тук нататък. И ако има апдейти, ще ви ги давам така по-начесто вече, защото ще снимам повече, както казах. А за да не изпускате нови видеа, се уверете, че сте се абонирали за канал ми и сте натиснали камбанката, за да получавате известия, като качвам ново видео. Харесайте този влог, ако ви е харесал. Напишете някакъв мил коментар или каквото искате, коментирайте. Пожелавам ви да бъдете живи и здрави, много щастливи и всичко добро! Чао!